Уважаеми участници, в играта Тото 1 10 от 10 поради отлагане на футболни срещи в 80-ти тираж ще изтеглим служебни резултати за изхода от няколко двубоя. Първи от тях е между отборите на Акрингтън и Флитуд Таун. В машината са заредени 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Х и 3 топки със знак 2. Успех! И изтегленият знак е... Единица! Продължаваме стеглянето на служебен резултат за изхода от двубоя между отборите на Крю Александра и Дон Кастър. В машината са заредени 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Х и 3 топки със знак 2. Изтегленият знак е... Хикс. Честито на всички печеливши. Следва да изтеглим служебен резултат за изхода от двубоя между футболните отбори на Моркамп и Кеймбридж Юнайтед. В машината са заредени 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Х и 3 топки със знак 2. И изтегленият знак е Хикс. Честито на всички печеливши. Предстои да изтеглим служебен резултат за изхода от футболния двубой между отборите на Портсмут и Челтнъм Таун. В машината са заредени 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Х и 3 топки със знак 2. И изтегленият знак е единица. А сега вижте една възможност да спечелите от моментните лотарийни игри на Тотото. Злато. Лукс. Изящество! Не пропускай своя златен шанс. Позлати живота си. Инвестирай в великолепие. Български спортен тотализатор представя златната акция. Изключително висока честота на печалбите. Великолепни топ печалби от 100 000 лева и 500 000 лева. Открий златната акция и непечелившите ти талони веднага ще ти донесат пищна печалба. Златната акция. Инвестирай в късмета си. Ще изтеглим служебен резултат и за изхода от двубоя между отборите МК Донс и АФК Уимбълдън, включен в Тото 1 10 от 10 за 80-я тираж. В машината са заредени 4 топки със знак 1, 3 топки със знак Х и 3 топки със знак 2. Успех на всички! Изчакваме топките! И изтегният знак е 1. Ще изтеглим служебен резултат за изхода от двубоя между отборите на Съндърланд и Оксфорд Юнайтед. В машината са заредени 4 топки със знак 1, 3 топки със знак Х и 3 топки със знак 2. И изтегленият знак е Хикс. А сега нека видим още една възможност за светкавични печалби от тотализатор. Здравей, Дело! Представям ти една от най-предпочитаните интересни моментни лотарии Спорт Тото, която се нарича Тайното имаме. Това е една игра, която разработихме за всички авантюристично настроени наши участници. С талон за тази игра не е необходимо да бъдете гадател, да имате тайна карта. Необходимо е просто да имате талон за тази игра, с който може да спечелите наистина големи печалби. А те са до 150 000 лева. Имаме две игрални зони. Едната се нарича Тайните координати, а другата Карта на имането. В зоната Тайните координати имаме 11 координата, които се откриват след като бъде изтрито специалното скреч покритие. Когато се изтрият всичките тези 11 координати, се откриват 11 символа. Тези символи представляват съкровища. А какво се печели, всеки участник може да разбере веднага, като провери своята печалба в легендата на печалбите. Легендата на печалбите. Възможностите наистина са много големи за печалби. Всеки трети талон има възможност да се открие имане. Продължаваме с изтеглянето на служебен резултат за изхода от двубоя между отборите на Чарлтън и Родъръм, включен в Тото 1 10 от 10 за 80-я тираж. В машината са заредени 3 топки със знак 1, 3 топки със знак Х и 4 топки със знак 2. И изтегленият знак е... Единица. Честито на всички печеливши!